Стъклата ще изпотроша! Успешно нахлухме в съседа на гранушка в 3 сутринта. Що ли? Защото ми е скучно и няма какво да правя. Охо, мистер Сонинка, по-полека, бе! Толкова ли сочно ти изглеждам? Ако искаш да ядеш мисъл, отивай при гранушка, тя има много повече от мене. Колкото и да е зле. Пак къщата е по-хубава от тази на баба. И не мисля скоро да си тръгвам. Каква е тази помия във ваната? Ма разбира се, че ще припадна това. A few moments later. Аз в рая ли се намирам? Кой тя дава тая храна безплатно? Е, там виждам една свиня. Вижте колко е дебела и грозна. Здравей, праща! Оле, Боже! Това си е моята храна! Защо всички в тази къща са толкова гладни? Помощ!